На Мечо сега ще му дам малко мръвка. Седни, бате. Завърти. Плац. Не, плац. Завърти. Плац. Браво. Макси, аус! Не, аус! Макси, аус! Макси, не, аус! Не мога да накарам да пусне. Това не е... Браво, бате. Загубил е тренинг. Браво, Макси. Я да видиш. Оближи ми пръстите. Браво. Мечо. Отиде да си играе. Браво, Макси. Браво. Толкова кога не е ял такова месо. Като пръв смукачка.